Здравейте, приятели на travelnews.bg. Аз съм Габриел Драгиев и се намирам в Асуан, Египет с Влади Карапанов от Premium Travel. Влади, разкажи ни малко за програмата ви в Египет. Здравейте и от мен. Аз съм Владислав Карапанов и съм менеджер агентска мрежа в Premium Travel, както ме представи вече Габи. Намираме се в Асуан. Това е финалната точка от нашата програма Круиз по река Нил. Круиз по река Нил започва, разбира се, с полет от България. Имаме полет от София към момента, директен полет до Хургада. В Хургада кацаме и оттам се отправяме с трансфер към Луксор, където е първата точка от нашата програма, т.е. оттам стартира круиза, оттам нашите туристи се качват на борда на този много удобен, много комфортен круизен кораб, наречен Емилио. Габи също с мен на борда на кораба успя да се убеди, че наистина е удоволствие да се пътува с нашия круизен кораб. Това е отличен начин да се опознае дестинацията Египет. В момента се намираме на палубата на петия етаж на кораба и от тук, както виждате, има така шезлонги, има седници. Спокойно и удобно може да пътувате и да се наслаждавате в ляво и дясно на борд на пейзажите, които се редуват в Египет по поречието на най-дългата река, а това, разбира се, е Нил. Така че горещо препоръчвам на всички наши туристи да се качат с Premium Travel на борда на круизен кораб и да опознаят Египет по наистина неповторим начин. И Влади, на първо място, безопасен ли е Египет? Като имаме предвид събитията в региона, може ли някой крокодил да изскочи от Нил да ни захапе? Как е по улиците на градовете? Безопасно ли е тук? Габи, благодаря ти за въпроса. Това наистина е много важен въпрос. Нека да започнем с едно от нещата по отношение, разбира се, то също спада към безопасност. Хората в България много се притесняват, и не само в България, като чуят за морски пътешествия, за речни пътешествия на борда на кораб, дали така вестибуларният апарат ще поддаде и така нататък. Мога да ви уверя, че борда на този круизен кораб Емилио, а и на другите, които ползваме тук, е много стабилен. През цялото време не се усеща изобщо нито за минутка люлеене. Много е удобно, много е приятно и също така искам да спомена, че поне аз лично нямах никакъв досег с комари по време на нашето пътуване. Това също много от нашите пътешественици питат, разпитват дали като пътувате по Нил, така случайно не е опасно постоянно да ви нападат комари и така нататък. Изобщо няма нищо подобно. Има на самия борд на кораба такива съоръжения, уреди против комари, но и като цяло и Габи с мен през цялото време като беше се убедил, че комари тук няма. Крокодили може и да има, но ние все още не сме виждали. Сега обещаха ни, че при посещението след обяд в Нубийското селище вероятно ще видим. Вчера видяхме такива в един музей, който се намира тук в Асуан, така че сега след обяд предстои дали ще видим на живо. Така е наистина, драги зрители, комари няма. Най-опасното нещо е слънцето в Египет. Носете си предпазни средства. Влади, имате много интересни допълнителни екскурзии в Египет. Аз самия бях на една от тях до храма на Хатшепсут. Точно така. Това е също едно от любимите ми места и на мен. Храма на Хатшепсут. Също така и Карнак, разбира се. Храма на Карнак, който е най-големият религиозен храм в света. Разбира се, и другите не са за пропускане, просто това, което се предлага в нашата програма, бих го препоръчал туристите всичко да включат в своята програма и да обиколят тези интересни места. Едно уникално преживяване, за което също искам да споделя, Габи може да потвърди, предполагам. Това е полета с балон, който правихме над Луксор сутринта рано и така посрещнахме изгрева на около километър и половина-два над земята. Беше наистина впечатляващо, много красиво. Препоръчвам на всички наши туристи да опитат този полет с балон. Той се заплаща допълнително тук на място, не е част от пакета допълнителни екскурзии.
В този пакет допълнителни екскурзии вече споменахме за Хатшепсут, за Луксор, за Карнак, Комомбо и така нататък. Тук в Асуан пък се посещава и язовира, това уникално инженерно съоръжение, язовира Асуан и неговата язовирна стена. Сутринта имахме така удоволствието да отидем до там, да разгледаме, да направим снимки. Освен пакета с допълнителните екскурзии, видяхме, че и на място при достатъчно голям интерес. Тук местните ви гидове са доста така гъвкави, могат да уредят още някое пътешествие, както в случая утре ще ходим до Александрия. Точно така, това е едно допълнение, едно изключение от нашата програма. Стандартно в програмите ни за Египет до сега, поне в момента за тази, конкретно за круиза, мога да кажа, че не се включва, но утре ще направим като допълнителна екскурзия и Александрия. Иначе, когато така говорим за програми и за Египет конкретно, искам да направя един анонс за следващата година, за 2025 година. Нашия мениджмънт предвижда да направи 3 програми за дестинацията Египет. Разбира се, круиза по Нил, както казах, това уникално преживяване и начин да разгледате поречието на река Нил, а и всички забележителности наоколо, ще бъде една от програмите. Точно с детайли за другите ще излезем на по-късен етап, но 3 програми и ви гарантирам, че цените ще бъдат, може би, конкурентно способни на пазара, но нека да оставим да има малко и за по-късен етап, какво да кажем още за Египет. Отваряте допълнителни програми до година, това значи, че има много голям интерес към Египет от българите. Познават ли дестинацията, тепърва се запознават или вече си има доста редовни и очаквате и нови гости? Точно така, имаме много голям интерес като цяло към нашите програми. Искам да спомена за тази година програмата ни, както говорим за круиз, програмата ни за Китай, която включва и 4-дневен круиз по река Янцзы. Наистина уникална програма, страхотна цена, която предлагаме също така. Доста допълнителни дати пуснахме за Китай, за точно тази програма, в сравнение с първоначално предвиденото, но това беше нормално, за да отговорим на огромния интерес и голямо търсене. Също така програмите ни за Прибалтика и Мадейра бяха много успешни тази година и за следващата отново предвиждаме и Прибалтика, и Мадейра. Искам да поставя така още един интересен акцент. Вече сме пуснали в продажба. Първите 2 дати са разпродадени на половина. Дестинация Северен Кипър, екскурзията до Северен Кипър, която е с полет до Ерджан. Това наистина е нещо много интересно, което бих препоръчал на нашите туристи, а и на тези, които все още не са пътували с Premium Travel. Влади, благодаря ти много за отделеното време. Благодаря ти и аз, беше удоволствие за мене. А на нашите зрители мога само да препоръчам да дойдат в Египет. Дестинацията е страхотна, времето е перфектно, местните са много гостоприемни, ще си прекарате наистина страхотно с нашите домакини от Premium Travel. Довиждане!